Специализираният наказателен съд освободи под домашен арест отстранения кмет на столичния район Младост Десислава Иванчева и заместника и Биляна Петрова. Двете са обвинени за поискан подкуп от половин милион евро и получени 56 000 за да издадат на строителния предприемач Александър Баклин разрешително за строеж. От 17 април, когато бяха зрелищно арестувани в центъра на София, Иванчева и Петрова са в ареста. С определение от днес на специализирания наказателен съд, мярката им за неотклонение беше променена от задържане под стража в домашен арест. Основанията за това са необратимо влушаване на здравословното им състояние. И невъзможността им да упражняват адекватно правото си на защита от ареста. Освен Иванчева и Петрова, обвиняем по делото е и бившият кмет на община Младост Петко Дилгеров. Той беше освободен по домашен арест още преди месец.